Ja, lapis автоматис, будеш направо, няма го ключ. Добре. Че омешвам вода тук. На него баласник кола не ще наслагаме ли? Не, не. В канала за него. Отвори карабинерчето, къде трябва да ти послужа. За рок. Ако ти кажа да. Аз ще отида да вържа. Това ли е края? Края е там. Ще направя око. Да. Уходи си направо. После си от всичкия багаж и отидете на канал. Давай. Какво стана? Само ролката? Да. Бако, нали така трябва да се развива ролката, виж? А? Виж. Да, да. Още да отвърза сега. Аз поне си я гледам. Не трябва ли да отвърза? Абе, само ми е за вържа, аз по-що се върна. Ча да направя едно кръгче тук и тога. След скоро ще чакаш малко. Окей. Okay. Какво стана само ролката, така ли? Да. Да, да, кремерче. Ето. Форти до мен ли ще бъдеш или? Фори. Направи такова, направи сега и откачи. Кое да ти откача, бе? Ето, мор, пер, какво ми говори. Е, така ли трябва влез? Ага. Това е гадно, бе. Що? Към постепенно. Постепенно е по-гадно. А? Постепенно е по-гадно. Да, да. Да. Иначе само притръпваш за секунда и че ето новия. Я говори с това. Кой е това? Не знам. Ау? Ми в момента се гмурк. Добре. Ами току-що аз се Саша влизам и аз. На мизия, да. Аха. Да. Добре, ай. Пачим. Чули? Колко две нещо? Да, аз не съм изплатил още. На 2 метра бе. По навреме е хубаво видимо се. А, хвори нали от това възел, тук ето та дупчица. Да. Но, трябваха една тежа от колана. Ай съм тежи, чак те. Хвори. Ето много потеш. Да. Полицай звъня. А? Полицай звъня. Полицай звъня. И той каза, като излежда го кликнеш. Чакай сега. Трябва да махна една тежа си. Това възел, колко го става хвори? Хвори. Се ориентирам по паз вече. Това е възел. Сега, тук няма да имаш видимост, чакам се хода. Тоест ти мога да влезеш, ако искаш. А искам с тебе. Добре. Хопа, в плата и дай да плува. А, торка. Сане! Да. Това вземи ролката. Тъско, то ще се влиза в канала. И каза да влезе, аз ти взема ролката. Ела тука, бе. Сане!